Това красиво спортно съоръжение, което се намира зад мен, е част от един по-голям проект, който включва още две такива площадки. Едната е баскетболна, а другата е мултифункционална, волейболна и хандболна. Освен това, ние предвиждаме и пътеки за бягане, скочища за дълъг и висок скок, фитнес съоръжение и така нататък. И да не забравя, този проект включва и една модерна съблекална с слънчеви батерии, душове и други съоръжения, която ще се намира точно тук на това място, което сме. Този проект е изпълнен изцяло от бюджета на училището. Ние имахме в рамките на няколко години, може би 8 или 9, преходни остатъци и нашия колектив реши тези средства да се вложат в нещо съвременно, модерно и трайно, и спортната ни площадка, такава каквато я виждате, ни струва около 90 000 лева. Това са лични наши училищни пари. През деня спортната площадка ще се ползва в часовете по физическо възпитание и спорт от нашите ученици до края на учебния ден, а след това при желание на организирани групи може да се дава и на младежите от селото, които са също много съпричастни към нашето училище.